Faccio. Super, merci. Ti prendo molto il fondo, magari. Tommaso, facci vedere. Ah, non li metto per ciò? No. The fuck? Serioso? Da ce ne vi ciucchi? Si chiama ciò per te, però. Da. Ce poți folosi 5 gore, mă, gore, bate-a să stau ca oașii.
Много е неудобно с оръжие, човек. Бата беше много хубаво и още някакви пистолетите. Разчистихте, аз тогава си взех позиция въртле, цяла игра и горе ги разстрелвах по гръбшова. Ама трябва да бъдам. По-добре се качете с пистолетите на телефона. Аз не така ти вършат новиците на това, това е така. Ай, хубаво с някой да минем не тук на първите ми, а вторите сте обе, ако мога да стигаме. Е, аз не имам. На три ги взема с сила. Там е хубаво, защото точно на бомбата върху. Хванеме. Ма те ще там, бе, те малко. Гледам, двама, трима на ръж.